Как се доказва бездействие? Всичко, така че да се манипулира пазара. Всичко това ще бъде допълнително изяснено в наредба на комисията, в наредба на Министерския съвет, която ще бъде съгласувана с КЗК, като идеята там е, че праговете за доминиращ пазарен дял, както и всички останали критерии, на база на които ще гледаме дали има господстващо монополно положение, ще бъдат допълнително уточнени. Тук даваме на КЗК методиката, инструмента, в крайна сметка тя ще го прилага. Но идеята е, че ако се установи такова... Въпросът е какъв ще е инструмента, защото нали чухте, търговските вериги вече се страхуват от произвол и че някой може да играе бухалка по някого, само защото той е много голям, да речем. Вижте, ефективен пазар без ефективни регулатори е малко като християнство без чистилище или, както каза Достоевски, когато няма Бог, всичко е позволено. Разбира се, че този, който е регулиран, ще се притеснява, че може да има неоправдан регулаторен натиск върху него. Наша грижа е да сме достатъчно съвестни или по-скоро на регулаторите, така че това да не се случва. До сега такива примери за регулаторите като бухалка, специално по отношение на КЗК и КЗП, не е имало. Примери за регулатори като бухалка сме имали назад във времето и ако се върнете не в далечното ни минало, ще видите как е имало бизнеси, в които се изсипват всичките регулаторни органи на държавата по причина, която не е пазарна. Окей, но това, че във времето е имало някакво изкривяване, означава, че трябва да сложим кръст на регулаторите по принцип. Не, означава, че трябва много детайлно да се разпише наистина начина, по който един или друг инструмент ще действа. Затова и питам как се доказва, например, бездействие. Ще влезе в методиката на КЗК. Те ще имат прерогатива да го преценяват. Но ключовият момент тук е, че ако се установи такова доминиращо съвместно положение, те ще могат да искат информация за ценообразуването и ако цените са необосновано високи по няколко критерия, които отново задали сме генералната рамка, но конкретиката ще се прецизира в наредба, те могат да изискват или обяснение за това ценообразуване, или въобще да ги забраняват. Така че това е много силен инструмент, който в комбинация с глобите ще има силен дисциплиниращ ефект по отношение на вериги. Да ги забраняват? Да забраняват какво? Да забраняват необосновано високи цени.